use Dr. Koros on Peter Games. Hey, Kubote, on Peter Games, BG. И днес правя този клип, защото видях, нали, като цъкна PlayStation-а, видях, че има нов апдейт на пантота и на всякакви такива кли. Но почакайте да видим дали ги има в интернет. Така. Не, явно. Я да ви... Така. Така. Ами... Явно не, този мод е... Аз пък мод това. Този апдейт е за онлайна и за съжаление, както аз винаги нямам PlayStation Plus, но за някой ден ще си взема споко и ще пробвам тези модове най-накрая, че ме тазнат. Вау, тая кой е много яка на First Person. Така, искам да карам батото, искам го. Вау, падай долу. Искам да стигна уния, а така. Така, хедшот. Оня майче няма да се показва. Тъй, че е го-го-го. Не можах. Тъй. Кара не правим штурти. Оу! Пейте от глад ми. Не е това. За кой има точно тази кола? Вау! Тая кола беше батяката. Така. Такси 4. Вау. А. Много ли? Я бягай. Вау! Тук е, що да не мина тоя камион върху тая кола. Вау. What? Веднага го взимам, веднага! Йохо, ето! Туризмо! Батякто, тук с мен има някакъв човек. Зее, мангал. Вау, хора! Туризмо! Дайте го покараме малко. Отивам да го сложа в гаража.
Отидох за втори път, виждам бот да кара туризмо, обаче първият път не можах да го открадна. Втория път успешно беше. Уау. Петко, ако го гледаш този клип, искам да знаеш, че това не е лъжа. Вау. Иха. Остай бърз. Вау. Кое е тунингован. Но аз ще го тунингувам по-хубаво. Само да видя колко пари имам. О, е. Давай. Така да видим хубави колички има ли. Не. Никой не е по-хубав от туризмото. Освен те два иската. Така. Добре, чайки. Опа. Така. Сега, след тая мисия, ще ходя да взема туризмото и ходим его тунгоме. О! Ба, сега музика ми се падна. Деда беше винаги тая музика. Само хубавите музики. Бегите, бегите. Злагат. Просто ако се чуваше песента на клипа, ще да бъде много яко, просто върховно. Нямаше нужда да... Няма да има нужда да говоря. Песента се чува. Се наслаждавате на нея. И така. Искам да скоча. Къде ми стои пред пътя? Баста пъти. Вау. Искам да го направя забързан кадър, но не знам как от PlayStation те се науча. Ето е една кола. Тъй. Скипваме просто. Бус, бус, бус! He's taking a left turn down the high street, Jock. Did you ever imagine we might get a private audience with Al Di Napoli? Only in my wildest dreams. Fuck you, bitch. Spent role playing in mother's utility room. If only we'd known. I loved him in the Redeemer. Oh, nice. Day. Do your Al Di Napoli line. This is turban warfare, mother. Той е купсул на майка. Ти. Вау. Доста яко на PlayStation 4. О, о. Има късмет. Ти. За пети път има късмет този човек. You probably eat sushi or quinoa. Is that even how you say it? What if he wants meth?
Малко турничко, ама. Мамичката ти. Го. Ако бях с туризмото, но сега съм го хванал. Закоси на мене! Мамичката му. Ами, тъй. Един път няма да е зелен. Няма как. На! Та хилб, бе, хора. This must be second nature to you, Jock. All those stunts you used to do. This level of derangement. Паква, само ми дадоха да го последвам. Не. Тук вече същински ад. Вау, не знам как се оправих изобщо, даже. Вау! Ва всякото. Скипваме и е готово. Не ми дава да карам. Така. Сега искам да се взема сега кола. Кола. Тая кола. Сега си я взема и ще ходим да се тренгуваме туризмото. О, кола тъпа музика. А, така. Стъпите с музика. А! Вау, гъмнах колата. В колата и тук. Бягайте, има е препаднал човек. Дето препадка. Това сме бързи. Тъй? Аз не знам какви ги правя. Тук отзад имам някой, не. Падка от човек, стой вътре. Тос пък къде влиза? Ето го. Моята кръста. Вау, даже се е оправило, вау. Яко. Бепче, сега ходим да те тунгуваме. Станеш по-красив. Сега да ни гонят, моля се. О, мамичката му. Не. Давайте. Хубавата музика. Чекайте само да ида. Те е тук. Така, го. Не, няма да минавам през полицай. Никак. Как даже. Не. Насякъде полицай. Оф. Не. Thank you.
Tóquio. Не! А, така вече не ме гонят. Уау, на кого съм беше това? Иха. Аз ако съм с така кола в онлайна, толкова яко ще бъде, че няма си представа. Вау! Ще бегите! Защо се блъскам? Не мога да разбера. Така. Туризмо. Подправяме го. Та. Не за сега. Вау. Човек така направи. Той е много скъп. А той му сложил най-хубавите. Окей. Те са ефтини. И тези. Така. Сега цвет. Лично аз не знам какъв цвет. Да, е този тук аз. Три. Окей. Аха, той. Да, разбрах. И така, хора, трябваше да спрям за кратко, за малко, защото имаше голяма нужда. Знам. Голден цвят му сложил човека, гледайте. Вау. Дай. Кус. Не. Доста скучно. Вот. Не за сега. Искам да намеря лелавото. Не. Металик. Да, той му е сложил голда. Иха, е това доста отила. Гледайте само. Но, чакайте. Не знам вече кое да сбера. А, ще избирам това. Тъй сега. Ров. А? Аха, да, добре. Спойлер. Е, мани, той. Мани го. А, така. Туризмо без спойлер е ужасно. Просто ужасно. Какво я? Кой ти бе? Дай ще го купя.
Но за кое обаче аз ще го купя? Турбо. Окей. Джанти на гумите веднага трябва да ги смена. Не знам хич кой да сложа. Чакай. Вот. Ага. Те ми харесват. Ай да, ще сложа тези. Три. Дай два. Спер си чета. Okay. These tires are hardcore. Искам буе. Дай това. Така. Windows. Okay. Доста е костана. Армора. Не, не мога. Това мога. Не, вече не мога. Тъй. Готови сме. Видяхте ли даже като... Уау. Искам да я видя малко. Вау! Сега доста по-мощен глас се издава. Звук. Извинявай. Ти... Вау. Сега пък мисля да се фукам. А. Вау. Доста яко тунинг. О! Къща суда. Вижте колко е бързо. Само че вау. Та и сега ще отида да намеря една яка мацка. И тъй като не ми се занимава с такива глупости, да приберем колата, да кажем лека нощ на колата и да подключим с клипа. Така. Не! Грешен път пък, то толкова е ясно, че да нямам думи. Нямам думи! Така. Магистрала, тама, на, на, на. Ha!
Fuck? Къж как да падна от тука? Но ще поискам да го пробвам. Само гледайте. Дърпай се, бе. My car. Wait the... Wow. Oh, ho, ho, ho. Wow, epic. Побавно. Страх ме, падни върху тоя с колата, моля ти се. Няма да падне. Върху колата. На пътя си го. Кажи ми, че на пътя, моля ти се, моля ти се. Кажи ми, че на пътя. Да, на пътя, хубава. Уау. И то точно. Вау. Точно и ясно на пътя. Погледнете само какъв епик. Станал. Е тук. Така. Чакай, панто ли беше това? Не, ще искам да го видя от пръв поглед. Разбира се, че да. Ето тук в пантото е тунинга. А беги ти, бе. Правя го нарочно, за да карам повече, защото обичам тая кола. Това е невероятно, че станах 4:26 часа. Просто не знам. Вау. Не знам утре как ще стана за училище, но... Панто. Не мога да разбера какъв е апдейта на пантото. И още малко казания капак ще се отвори. Вау. Кой си пробираме? Хей! И той пък гледай го едан два. Така, надявам се да ви е харесал този клип. Аз бях Петър Геймс БГ. И абонирайте се, ако искате да ме следите, какво качвам и какво не качвам също така. Имам нов Twitch канал, казва се Петър Долна черта 47. Също така можете там да ме следвате кога може да стримвам или когато стримвам, като натиснете сърцето, естествено. И друго какво абонира, каза го това. Просто коментирайте, лайкайте и до скоро.